Варшавския празник. Достойни пазители и продължители на тази половинвековна традиция, това сме ние, шопите. Тази година мотото на нашия празник е: помни миналото, гради бъдещето, пази традицията. Защото местните традиции винаги са били в състояние да поддържат нашия шопски дух силен и свят. Днес наши специални гости са Стефан Иванов, 6-годишното гайдарче, победител от телевизионния формат «България търси талант», и неговият сценичен и верен приятел Мартин Нетков. Аплодисменти! Ah!